Уважаеми зрители, виждате, около мен е бяло, сняг, януари е и е зима. Термометъра в колата ни показва 1 градус, но на нас не ни е студено, защото се намираме в град Самоков, гостоприемен, топъл и красив. Вие сте с предаването БГ маршрути, вижте какво следва. Цялото участие в изборите беше нещо ново за мен. Не съм се занимавал досега с политика. Така последните години кариерата ми премина в Столична община. Последните 3 години бях заместник кмет по строителството на Столична община и самото участие в изборите беше едно ново изживяване за мен. И така, мога да кажа, много сериозна, така от емоционална гледна точка, предизвикателство. Този период от около месец и половина преди изборите така мина в общи линии по 24 часа на ден, почти не си спомням и да съм спал. Но така вече като минаха изборите, с усмивка се спомням за този период. Определено има и положителни неща, които с усмивка си спомням. Има и, нали, чисто като и физическа натовареност, наистина е така, който не е участвал в избори, както аз не бях участвал, само той не знае какво е. Моето родно място е тук, град Самоков. Роден съм в София, в окръжна болница. Имало осложнения при раждането, та майка ми се транспортирали до там, както се случва с голяма част от хората, които имат проблеми при раждането на територията на Софийска област. Това е нашата болница окръжна, Света Ана, всъщност, която е в Младост. Иначе съм от тук. И аз и съпругата ми тук съм израснал, тук съм учил до 12-ти клас, след което вече няма как университета е в София. Направихте ли административен анализ на общината? Да, на 90%. Всъщност и в момента върви този анализ. Правя и одит, успоредно с одита правя и нова структура. Всъщност не някакви кардинални промени, но искам да променим някои неща и в структурата. И средата на месец февруари ще имаме извънредна сесия, на която Общинския съвет ще гледа бюджета. На нея ми се иска също да мине и структурата и вече по нея малко да направим леки козметични промени. А в административния състав ще има ли промени? Със сигурност ще има промени. Имаме вече нов директор финанси, ще имаме 2 нови заместник кмета сега в началото на месец февруари. Иначе като останалите, нали, на експертно ниво, в това число и на ръководно, аз това го бях обещал още и преди и по време на кампанията, че това всъщност ми е стил на работа и до сега, и на предишната ми работа, като влязох в кабинета, аз дадох шанс на абсолютно всеки служител, поверената ми част от администрацията, тук вече цялата администрация, всеки един служител си даваме един на друг изпитателен срок, който, нали, не може да работи с моя начин на работа и прецени, че не е окей, разбира се, ще си тръгне. Но на всеки дадох аз карт бланш да докаже, че иска да работи. И всъщност този изпитателен срок, който по принцип и за кметовете има едно неписано правило, нали, първите 3 месеца, съм го дал на всички хора, но да, ще има леки промени, в това число и в ръководния персонал. Няма училище за кметове. И въпреки това, вие сте вече кмет. Какво виждате, което не търпи отлагане във вашия град? Има много неща, които не търпят отлагане. Едното е свързано с инфраструктурата и подобряването на условията на живот. Той преди изборите е така, особено в селата. Сега тук в града ВИК инфраструктурата е на прилично ниво, на практика почти 100% от града има канализация. Но по селата Самоков е изключително голяма община и като територия имаме 24 населени места, освен град Самоков. И всъщност това са ежедневните проблеми на хората, свързани с инфраструктурата. Това, което нямаме налично, е проектна готовност. Знаете, сега и такъв е стила на работа и на държавата от последните няколко години. Хората ти дават пари, ако преди това си написал домашното.
Тоест пари за строителство ти дават, ако имаш влязло в сила разрешение за строеж, съответно и проект на базата, на който то е издадено. Така че ние и това сме заложили в проекто бюджета за 24-та. Тази година искаме специално за инфраструктурата. Мисля, че 25 проекта имаме заложени поименни в капиталовата програма, така че за следващата година, за 25-та, по различни програми и през бюджета на държавата, тъй като има заявки от държавата, че и през този мандат, който е сега 4 годишния, т.е. още 3 години им остават, по този начин да дават средства на общините. Затова ние ще си напишем домашните и за проекто бюджет 25 да може да искаме повече средства от държавата. Това всъщност ще правим основно. Разбира се, ще има и строителство, но за първи път над 2 милиона, всъщност около 2 милиона лева залагаме в бюджета за проектиране, така че да имаме проектна готовност и да кандидатстваме за различни източници на финансиране. Ще довършвате ли проекти, започнати от предишния кмет? Абсолютно. Вижте, администрацията, работата в администрацията не свършва с приключване на мандата, на който и да е кмет, и на най-добрия, и на най-лошия. Има много неща, които изискват време за подготовка, организация, търгуване, след това самата реализация на съответния проект. Така че аз си мисля и вече го показахме, значи виждате и в това число и медийно, има много общини, в които освен да анализират, друго не правят, което за мен не е правилния начин на работа, и това го показахме и тук още от първия ден, който съм встъпил в длъжност, както ви казах и отпреди това. Аз работя за това да бъдат реализирани всички проекти на колегата, който е бил преди мен. Те реално не са негови и проекти сега не са мои. Те са проекти на администрация, те са проекти на града и на държавата. И аз съм длъжен да направя всичко възможно, всички проекти да приключат. Дори чисто концептуално, аз като експерт, личното ми мнение да не е, че това е най-добрия вариант за реализацията и за разходването на средства. Не визирам нищо конкретно, говоря принципно. При положение, че е извървян някакъв път, всеки кмет и всяко ръководство на администрация е длъжно да добута съответния проект до край. И мисля, че вече го показваме повече от 2 месеца, че това така работи. Предишният стаж в Столична община ще ви помогне ли сега като градоначалник на Самоков? Със сигурност ми помага. От една страна, от друга страна сега виждам вече, че да си кмет е доста по-комплексно от това да си заместник кмет. Моя ресор в Столична община, правилно мога да кажа, че беше един от най-трудните, с оглед и времената, в които бяха тези 3 години. То не беше COVID, инфлации, войни и така нататък. Политическа криза на държавно ниво имаше през цялото това време. Безценен опит натрупах, но и сега си давам сметка и виждам, че той е горе-долу в една конкретна сфера, докато работата на кмета е доста по-комплексна. Със сигурност влизам по-подготвен от кмет, който за първи мандат преди това не е работил в администрация, което наистина и ми помага, но има и неща, на които те първо ще придобивам опит. Има една хубава приказка и за мъжете, и за жените, за успеха. Тя гласи: за всеки успял мъж стои по една жена. Вас кой ви подкрепя? Определено и при мен е така. Сега аз, понеже от малък съм, 6-ти клас мисля, че бях, когато почина баща ми, така майка ми сама ни е гледала. Определено майка ми страшно много ми е помогнала да израства, в това число и кариерно. Но последните години всъщност ние със съпругата ми, ние сме женени вече от 8 години, но сме преди това, нали, буквално от младежи сме заедно. И тя е, за всяко нещо е до мен. Включително аз си бях обещал, че като приключа с Столична община, нали, ноември месец 23-та, когато бяха изборите, бях и обещал, че приключвам заедно с мандата на госпожа Фандъкова. След това ще отделя малко време за нея, за сина ни, за семейството. Не се получиха така нещата. Напротив, сега съм даже по-ангажиран, отколкото бях до миналата година. Но мога да кажа, че имам прекрасна съпруга, която е човека, който ме разбира най-добре. И вечер, като се прибера, защото аз се прибирам късно вечер, като ми види погледа,
и знае, разбираме, знае кога да си говорим нещо, да ме разсее, знае кога имам нужда да помълчим заедно, дето се казва, известно време. Наистина много съм ми благодарен, защото много ме разбира, много ме подкрепя и за мен, въпреки че през последните 7-8 години в като служба и като работа винаги съм бил доста ангажиран, но нямаше да се справя, ако съпругата ми не беше това, което е. Усетихте ли вече, че кабинета на кмета не е само композиран в общината, а той е навсякъде? Това беше първото нещо, което усетих. Нали, не, че не съм си давал сметка, но вече като го живееш, реално нямаш събота, нямаш неделя, няма сутрин, няма вечер. Ти си кмет постоянно и навсякъде. Разбира се, аз така и на предишната ми работа съм я приемал изключително отговорно и не съм гледал часовника и календара, кой ден от седмицата сме или колко е часа. Това ми е било винаги стил на работа и това не ме плаши, но да, кмет си 24 часа, 7 дни в седмицата, което е трудно, както и вие споменахте, и за семейството. И все пак оставали ли свободно време за релакс, за да бъдете по-успешен тук в кабинета? И не колкото ми си иска, аз единственото ми хобби е в общи линии футбол, играя с приятели. Последните седмици взеха и да не ме търсят вече, така че по-скоро отговорът е не. Но разбира се, човек трябва да намира такова време и за семейството, и за да релаксира, така че нали, като дойдеш сутрин и влезеш в кабинета, да си така по-концентриран и да свършиш за тези часове, които работиш, повече работа. Какво ще пожелаете на всички от община Самоков, които се надяват на по-хубав живот и на добруване? На първо място искам да им благодаря, тъй като изборите бяха скоро, както и вие казахте, да им благодаря за подкрепата. Община Самоков като избирателна активност имаше така сравнително добра избирателна активност, което показва, независимо кой за кого е гласувал, че така хората се интересуват от бъдещето на града и са активни. На първо място им благодаря, на второ място наистина мога да им кажа, че лично аз ще направя всичко възможно, голяма част от техните очаквания да се реализират като проекти и като начин на работа в общината. Това, което ви казах, моя стил на работа е такъв да не гледаш часовника и календара. До голяма степен ще се опитам така да го препредам и на служителите в администрацията, тъй като нали, кметът само на хартия е кмет. До голяма степен работата се върши от хората в администрацията. Виждам, че и тук има хора, които така го намират като призвание, не само като работа и като заплата. Това са моя тип хора, да, съмишленици. Разбира се, не всички, нали, то няма как, но има хора, които за тях работата в администрацията е и кауза, и на практика това са хората, които вършат работата. И ще се опитам да направя повечето от хората да са по този начин. И така това, което очакват хората и от кмета, и от администрацията, да ни се случи. Разбира се, моля ги гражданите и за търпение. Нормално като нова работа ще ми отнеме известно време да вляза във всеки един детайл от работата на администрацията, от съответните служители. Един има нужда да го потупаш по рамото, друг има нужда да му се скараш, за да заработи по-добре. Като машина, отделните елементи на тая машина до голяма степен за тези вече над 2 месеца съм ги научил, проучил, свикнал да работя с тях, но ще ми отнеме още някой друг месец, така че ги призовавам хората и за малко търпение. Благодаря им за доверието и разбира се, като за начало на годината, пожелавам на всичките да ни е успешна годината и да сме на първо място здрави. Художествената галерия е част от художествения отдел на Историческия музей Самоков. Аз съм доктор Василин Хаджиангелов, директор на Историческия музей. В момента се намираме в галерията, в която показваме нашата постоянна експозиция, изградена на принципа да покажем най-доброто от една голяма плеяда самоковски художници, известни в средите като стари майстори. Това са автори, които са работили от края на 19-ти, началото до средата на 20-ти век. Голяма част от тези художници са завършили художествени академии в Германия,
в Италия, работили са в условия, в които тяхното живописно творчество много бързо се налага и стават много търсени. Един любопитен факт е, че самоковските художници са търсени в момента от колекционерите. Оставили си наистина голямо наследство. Не може да не споменем имената на Христо Йончев Крискарец, на Слави Генев, който се явява и първи директор на музея. Ето това е неговия портрет, рисуван от големия български художник Преслав Каршовски. Много са художниците, които изобразяват една от най-популярните теми. Това е планината, природата, пейзажите. Говорейки за изобразителното изкуство на Самоков, разбира се, не може да не споменем и традицията, която идва още от зората на българското възраждане. И това е Самоковската художествена школа. Не случайно последните зоографии от тази Самоковска художествена школа после стават първите вече художници, които започват освен църковно изкуство да рисуват пейзажи, да рисуват портрети. И трябва да споменем името на Никола Образописов, на неговия баща Йоан Иконописец. Йоан прави първия художествен портрет от Възраждането. Никола Образописов прави първия пейзаж. Така че това художествено наследство е една от гордостта на град Самоков. Намираме се в историческия музей на град Самоков. Едно от любопитните неща за името Самоков е съоръжението, което Самокове, откъдето идва наименованието. На турски е град Емадан, откъдето идва името на град Мадан. Българският превод е Самоково, защото чукат Самкове. Това са оригинални части от Самокови. Има описания на града от много пътешественици, където се споменава, че над 40 такива съоръжения е имало в околностите на град Самоков. Железодобива се явява основен поминък на това население и е в основата на икономическия просперитет на града в следващия етап. Ако железодобива започва в средата на първо хилядолетие преди Христа, продължава през целия римски и късноантичен период, османския период също, и последният Самоков, който е действал, приключва дейността си 1908 година. Това е, ето тази фотография го показва, съоръжението, което е останало. Начинът, по който е добивано желязото, е с открит способ, става чрез плаване на рудата, разкопаване, пускане на бързо течаща вода, събиране, разтопяване. Самоковите са правили вторичната металургия. Това е пречистването вече на разтопената руда от пясъчни и минерални примеси. И едно от качествата на това желязо е, че не ръждясва. И затова е било много ценено, много скъпо плащано и трудно се е добивало. Този икономически просперитет, свързан с железодобива, спомага развитието и на останалите занаяти. Ковашки работилници, медникарски, златарски, гранчари, над 14 майстори гранчари са работили, са произвеждали своите стоки. Абаджиите са такали домашни платове. Тези абаджии много бързо се, после усещайки новото време, стават френк-терзии, т.е. започват да шият европейско облекло. Не случайно едно описание на Самоков, Иван Богоров споменава, че софиянци идват Самоков на разходка на Чамкория да се снимат и да си купят европейски дрехи.
Намираме се пред витрината със самоковските носии. Те наистина са пъстри, красиви, богато декорирани, защото Самоков се явява гранична зона между няколко етнографски области. Тези на Граловско, Шуплука, Македония и Тракия. Всички особености, които областите носят със себе си, тук има една еклектика, едно събиране и е видно по носиите, че всеки район е оставил един дълбок отпечатък от своя културен живот. Българска печатница. 1828 година Никола Карастоянов я купува от Белград и започва да печата в Самоков. Първо са печатани щампи, икони на хартия, но по-късно той започва да печата и книги. Над 30 заглавия са отпечатани на тази ръчна печатарска преса. Буквите са били рязани първоначално от дърво, след това се здобива с метални клишета и в продължение на няколко десетилетия книгоразпространението, което той предприема, така е основно захранвало необходимостта от църковна литература. В тези витрини показваме някои от металните клишета, които неговия син Анастас Карастоянов прави. Много скоро сина Анастас става от гравьор, печатар, зограф, става първия професионален български фотограф, издига се до придворен фотограф на Обреновичите, на сръбския княз, връщайки се след повече от 10 години прекарани в Белград, се установява в София, прави своя ателие. Сега позицията вече на новото време може да кажем, че през Самоков са минали 28 фамилии, които са занимавали с фотография, което показва, че това ново изкуство на светлописта е имало едно огромно значение за зората на 20 век.
работа на около 200 човека от община Самоков и имаме силно развита социална политика. Участваме в проекта за дуалното обучение, приемаме на практика млади хора от училищата, стремим се да подпомогнем тяхното кариерно развитие и за избора на кариера като цяло. Ние тук на място си ги обучаваме, водим им летни практики, после стажове. В момента 10 ученика са ни на трудови договори, които все още са в училище, но по дуалната система са 3 дни тук, 2 дни в училище или обратното. И от тях излъчваме кадри, които за в бъдеще собственика може да финансира, да учат технология на хляб и хлебни изделия и всичко, което би им било полезно за бъдещето кариерно развитие. Спонсорираме общината в различни проекти и мероприятия. Общо взето участваме активно във всеки един проект, в който сме поканени. За новата 2024 година най-вече си пожелаваме здраве и една успешна година. На нашите управници пожелавам да постигнат по-голям успех в реализацията на техните планове. Като още едно пожелание за следващата 2024 година, бих пожелала на града да се развива активно, да осигуряваме все повече работни места, да намерим причина. Численият състав на предприятието до около, варира между 400 и 500 човека през годините от 90-та до сега. Като много тежки години сме изживяли в един малък град да съкратиш персонал от 1500 да ги докараш до 400 човека е кошмарно нещо, което беше направено и задължително, защото след 90-та година поръчките, които беха от армията и от Варшавския договор, беха сведени до нула и трябваше да почнем не от нулата, от под нулата, защото имахме кредити по банки. Въобще един ужасен период, който така го изживяхме все пак и запазихме фирмата, която на територията на Самоков и общината е най-голямата, най-големия работодател. Опитваме се така да поддържаме, да запазиме нивото на предмета на дейност на фабриката и не само това, а и разширяваме нещата, като примерно, освен основната дейност на фабриката, която е специалната електроника, вие сте видяли, че ние така гледаме да запълним всяко едно празно кътче на територията на фирмата с различни дейности. Видяли сте, имаме около 10 декара оранжерия, която произвежда домати, краставици, цветя, което никой не може да повярва, че януари месец в Самоков може да се отглеждат домати и краставици, така че това е едното. Имаме пастърново стопанство, реката минава, част от реката от Искъра минава през двора на фирмата и там
произвеждаме така голямо количество, 15-20 тона пастърва на годината. Просто опитваме се, освен да запълниме мястото, което имаме, да дадем и работна ръка. Не че от тия неща, които ви изброих, се печели. Просто го правим така с такава насоченост, да може да работят допълнителен персонал. Около 20-30 човека са ангажирани с този вид дейност. Иначе инвестираме в основното производство, основните цехове, които произвеждат. Все още произвеждаме специална продукция, най-различна, от най-различно естество. Основното ни производство е радиосмутители, които не, най-така просто казано е, не може дистанционно да се взриви бомба, които служат за охрана на президенти, на най-различни държави. Освен това, едно от последните ни изделия е антидрон системи. Вие виждате какво се случва по света, че вече войната започва да се води с дронове, не толкова с танкове, с самолети и оръдия, колкото с дронове. И едно от нашите последни изделия е антидрон система, която предотвратява това нещо. Основната така дейност в един малък град, както ви казах, е да се мисли за хората, които да намират така работа, да са сигурни, че имат къде да работят, не само те, а и техните деца, евентуално след като завършат, не да ходят в чужбина, а да знаят, че има една стабилна, сигурна фабрика, в която могат да намерят препитание. И в тая връзка започнахме да правим един нов обект, който се казва Самелион, който е близо до Самел. Като също това е идеята, да покажем, че в един малък град могат да се правят много, много неща. Разбира се, би било добре да са, това го и препоръчвам на колегите от други градове, да
и пак да ни посещават. Читалището е една от най-емблематичните институции в град Самоков. Създадено е през 1859 година. През тази година ще честваме 165 години от създаването му. То е имало различни места, на които се е помещавало в годините, но през началото на 20 век е взето решение от самоковци да се построи отделна сграда на читалището, сградата, в която се намираме сега. Тя е построена непосредствено след Балканските войни и е открита през 1923 година. Смея да твърдя, че това е една от знаковите и може би най-голямата стара сграда в Самоков. Бяхме разбрали, че за построяването и са участвали много войници. Построяването на... Тя има една доста интересна история в тази посока за това. Старите самоковци решават, че трябва да направят сграда на читалището. Купува се едно място в центъра на Самоков, полага се основния камък, първата копка, както е сега модерно да се казва, но избухва Балканската война. Много хора от Самоковско, над 1900 души, загиват в Балканската, Междусъюзническата и Първата световна война. И това навежда самоковската тогавашна общественост, че трябва да се построи паметник на загиналите във войните. По този начин двете идеи за читалище и за паметник се обединяват и така възниква нашето читалище-паметник, единственото по рода си в България такова читалище. Построено е с доброволния труд на самоковци и най-вече на войните от тогавашния самоковски гарнизон. Днес читалището продължава да изпълнява функциите, които имат почти всички читалища. Може би не точно във вида, в който са създадени някога в преди много години, както ви казах, преди 165 години. Ние развиваме различна дейност. Имаме библиотека, балетна школа, школа по театрално изкуство, танцова школа, школа по пиано, школа по акордеон. Отделно имаме театрален състав, състави за стара градска песен и други такива акордеонен състав, които се опитваме по този начин да запазим читалищните традиции. Хотелът има централно местоположение в Боровец. Намираме се непосредствено срещу кабинкова въжена линия и само на няколко метра от пистите, които са в ниската част на курорта. Хотелът започва да функционира през декември 1990 година, като първоначално той е менажиран от френската компания Club Med в продължение на няколко години. Работи обекта целогодишно. Разполагаме с около 300 помещения. Голям спа център с закрит плувен басейн, с термална зона, спа терапии, спа масажи, единствената боулинг зала с 6 писти. На разположение на гостите е голямо ски училище, което предлага ски оборудване, екипировка, сноуборд екипировка не само за гостите на хотела, но и за всички гости на комплекса. През зимните месеци, когато не посрещаме толкова много туристи, изключително популярен е нашият конгресен център с най-голямата си зала от 600 места сцена. Освен това разполагаме и с още няколко по-малки зали с капацитет от 120 до 20 места. Панорамен ресторант на последния етаж предлага уникална гледка към пистите, много популярен, особено по вечерните часове, когато ски пистите са осветени.
И така, през годината, през зимния сезон, който в момента тече така с пълна сила, посрещаме изключително много чуждестранни гости, като основната част от Великобритания, следват туристи от Ирландия, от съседните нам държави, Гърция, Турция, Северна Македония. Не толкова много, за съжаление, са туристите от Израел тази година, поради конфликта, който се разрази. Също така български туристи. И сезонът тази година наистина тече добре. Слава Богу, има добри снежни условия, съоръженията работят и всички могат да се радват на един така добър зимен ски сезон. Надяваме се той да може да продължи максимално дълго, поне до края на март месец, стига метеорологичните условия да позволяват това. Проблем с работна ръка има, трудно се намира, все повече са хората, които не са от близките населени места, има от вътрешността на страната, от морето. Трудно се намира, особено квалифицирана работна ръка, но за момента все още се справиме. Хотелът има едно така твърдо ядро от ръководни кадри, които са тук целогодишно, постоянно и все още не е чак толкова силно изразен, но тази тенденция към проблем се засилва все повече и повече. И пожелавам на зрителите да дойдат, да посетят обекта, да посетят Боровец, да се порадват на чистия въздух, на добрите ски условия и да се възползват от всички услуги, които комплекса предлага и в частност целия Боровец. Това беше всичко за днес. Уважаеми дами и господа, ще се видим отново вторник в 19 часа. А сега останете с интересната програма на телевизия България 24.